Здравейте! Днес ще ви прочета една прекрасна българска приказка за чайката Белушка от Леда Милева. Намръщи се черно море и буря вълните разпени. Белушке, пази се добре, ела към брега подир мене. Белушка, разпери крила. Белушка, най-малката чайка, към тиха крайбрежна скала. Тя литна след своята майка. Морето сърдито почи, рибарските кораби люшка, а кой над вълните хвърчи и грозно крещи зад Белушка. Тя трепна, но сили събра, обърна се бърза и ловка. Ах, птица с тъмни пера, изкрива заострена човка. Навярно е морски орел, помисли Белушка веднага. Той, казват, бил страшен и смел. Белушка ще трябва да бяга. Ще бяга, той нека крещи. Гласът му тя няма да слуша, а бързо напред ще лети. Ще стигне далечната суша, там дето е черно море. Белее далечна мъглица, заглъхна викът кикикре на страшната грозната птица. А малката чайка назад не смее очи да обърне, загуби се в край непознат. И как ли сама ще се върне? В гора, до една планина, поспря бързо крилата птичка. Ослуша се, вред тишина, огледа се, тук е самичка. Белушка се тъй умори, крилцата й тъй отмаляха. Тя в малка тръпчинка се скри, две клончета бяха издряха. Там фарали така заблестя. Не, светна звездица в небето, Белушка заспа сред цветя. В гора, а сънува морето, разперили бели платна. Две лодки се носят пред нея, а топлата синя вълна. Белушка и мама люлее, пискливо, звънливо клъще. Отрано в зория събуди, наклонка чирика връбче. А малката чайка се чуди, тук няма скали и вода, лъхът на морето го няма. Ах, ето ти нова беда, как врабчо да ида при мама. Връбчето тъй съжали, но как ще помогне връбчето до днешния ден то, нали? Не беше видяло морето. Все пак поразмисли за миг и ето, че нещо му хрумна. Знам аз, Костенурка, чик-чик, чик-чик, тя е стара и умна. Тя трябва да знае откъде за морския бряг да се мине. Тя мъдър съвет ще даде, нали е на 200 години. Загубих се в тази гора, сред буки и хладни дъбрави. При теб, Костенурке добра, за помощ ме врабчо отправи. Дали е далече от тук морето? Белушка попита. Погледа, почака, ни звук. Стои Костенурката свита. Гората познаваше тя, зелена и жълта и бяла. Познаваше билки, цветя. Морето не беше видяла. Най-после подаде глава от своето малко прозорче. Защо ме попита това, ти беличко птиче през морче? Защо ли? В морето аз знам как сладичка рибка да хвана. И моята майка е там. Не искам все тук да остана. Ти виждам си гладна, я чуй. Наблизо поточе бълбука. Там рибка хвани си след туй. Търси ме отново под бука. Тъй мъдър бе този съвет. Белушка бе тъй огладняла, че литна веднага напред. В поточето гмурна се цяла. Тя после при бука дойде, но нямаше там Костенурка. Изчезна кой знае къде със своята пъстра каштурка. Белушка размаха крила. Крилата си чисти и бели, летя над гори и села, над ниви глас тежък навели. Тя мина, реши планини, спря зайче и второ и трето.
Спря няколко бързи зърни да пита къде е морето. Не знаеше никой и пак се носеше бялата птица, додето се спуснеше мрак и светнеше първа звездица. Как шумен бе чудния град, над който Белушка премина. Трамвай, площад след площад и много високи комини. Но малката чайка с тъга си спомни морето, вълните. Къде да отиде сега? Кого най-подир да попита? Ще трябва да литна назад. Белушка си мислеше вече, когато зад шумния град, далече, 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 о радост, тя зърна вода. Вода се показа пред нея. Морето ли виждаше? Да, тъй само морето си не е. И чайката само след миг се спусна към равна поляна и весела с радостен вик пред важния щъркел застана. Хей, Чичо, извика му тя и вдигна главица на пето. Отдавна летя и летя, най-после намерих морето, а щъркелът склюна червен. Изтрака и бързо отсече. Аз, чайке, съм тука роден. Морето е много далече. Ти първо погледни, не вярвай на тази измама. Тук има река, планини, морето, камиличка, няма. Но в малкото птиче сърце трептеше надежда Белушка. Премина над китно селце, по-бърза от зимна вихрушка. Най-после след дългия път, морето е толкова близко. Вълни пред Белушка блестят и тихо водата се плиска. О, чайката вижда добре, не може да бъде измама. Водата същинско море и синя и много голяма. А щъркелът, прав бе и той, веднъж преди 5-6 години бе идвал тук жаби безброй. Намери в плата и падини, море той не беше видял. Море в планините, но ето, на изкара струите сбрал. Човекът направи морето, човекът към плодната шир изпраща водите студени и надпис голям язовир. Написа той с букви червени, а надписа всяко дете веднага прочита самичко, да знаеше как се чете. Белушка узнала би всичко. Веднъж, още рано в зори, Белушка чу нещо познато. От радост потребна дори. Видя, приближава се ято. О, мамо, добре ми дошла. Провикна се малката чайка сред многото бели крила. Позна тя и своята майка. Пристигнахте всички при мен. Но как ме намерихте, мамо? Как скитахме ден подир ден? За тебе разпитвахме само.